От 21 януари влязоха в сила новите санкции, въведени с промените в закона за движението по пътищата. В рамките на две седмици в област Стара Загора имаме 22 свалени на регистрационни табели на лица, които са нарушили основния текст, и принудителна мерка е издадена заповед на база принудителна мерка 171 буква 2А, при която на лица, които са неправоспособни, употребили алкохол, наркотици, упойващи вещества или има отказ за проверка на наркотични вещества, и когато управляват превозно средство, което е тяхна собственост или е със собственост, примерно съпружеска или с други лица, се отнемат регистрационните табели. Все още не е готова наредбата, която ще регламентира процедурата по възстановяването на табелите след изтичане на наказателния срок. Важно е да се знае, че те са държавна собственост и при възстановяването им собственикът на колата отново ще плаща за услугата. Какви са допуснатите нарушения на закона? Основно са за неправоспособност, съответно употреба на алкохол, наркотици. Имаме и такива случаи, но тук искам да направя едно уточнение, че лице, което е направило отказ, защото и такива въпроси възникнаха, лице, което е направило отказ за проверка с наркотични или упойващи вещества, както и за алкохол, може в талона, който му се издава за извършване на кръвна проба, в рамките на посочения час според талон да направи такова изследване, след което тази мярка няма да бъде в сила, ако резултатът е отрицателен. Да, разбрах ви. И още за новите санкции при употреба на алкохол и опиати. Наказанията за алкохол са разпределени на две категории, от 0,5 до 0,8. Там санкцията е 6 месеца и 800 лева, мисля, че беше, и над 0,8 до 1,2 промила. Санкцията е 12 месеца и 1000 лева глава. И в двата случая ли се свалят табелите? Не. Това са случаите. Табели се свалят само когато е собственост на лицето, което управлява. В другите случаи автомобила се спира от движение за срок от 1 месец. Наказани са и трима водачи, участвали в забранени гонки на територията на Стара Загора.